Както и на предходните избори, представяме, регистрираме пълна листа от 22 кандидати. Имаме амбицията да сме първи. Винаги сме имали тази амбиция, показвали сме го, че можем. Смятаме, че е време да приключим с безвремието. Минаха 3 години, пробвахме промяна, иллюзорна промяна, фалшива промяна, пробвахме много други неща. Като резултат виждаме безвремие, отслабени институции, липса на инвестиции, мигранти. На предпоследно място сме по усвояемост на средствата от Плана за възстановяване и устойчивост, липса на вземането на отговорни решения. Ние сме показали, че можем да носим отговорност в държавното управление. Имаме претенциите, че най-голяма степен можем да съставим работещо отговорно правителство. Много е голяма разликата дали ще бъдем с резултат 29, 27 или 25%. Единствената гаранция за стабилно управление е ГЕРБ да има по-висок резултат. Да, няма да можем сами, най-вероятно след това. Трябва да се забравим всякакви експерименти също така. Трябва да има отговорно управление с ясно политическо лидерство, с глобки не коалиции, бяха неуспешен модел. Успешният модел беше този, който ГЕРБ показа по време на над 10 годишното си управление между 2009 и 2021 година, с ясно политическо лидерство, с работещи институции. Залагаме на градивен, положителна кампания. Ще водим градивен разговор за бъдещето. От това има смисъл.